Оркестър, моля! Обикалям от кафе на кафе, прибирам се вкъщи и не мога да проумея. Възможно ли е да живея тъй зле? Какво да правя, нямам никаква идея. Работа насам, няма работа натам. Работа си търся, за да се наям. Работа насам, няма работа натам. Работа си търся, за да се наям. Ама не става, лошо става. Какво остава? Краят наближава. Ама не става, лошо става. Какво остава? Краят наближава. Леле, няма накъде. Черно ми е пред очите, се ми се яде. Леле, няма накъде. Черно ми е пред очите, се ми се яде. Леле, няма накъде. Черно ми е пред очите, се ми се яде.